Дъждовете в Македония продължават и сега. На пряката ни телефонна линия е македонският журналист Владимир Перев с подробности. Добро утро, господин Перев. Как премина нощта за вас? Добро утро, БНТ. Нощта бе с валежи, гърмотевици и една немирна нощ, която беше напорно просто да се следи всичко това, защото на вече напълнената земя с вода и влага и малките дъждове могат да предизвикат нови нещастия. Някои сравниха бедствието с феномен, с водна бомба. Може ли да говорим, освен за природата, разбира се, в случай за човешка грешка? Може да се каже, че истина на някакъв начин всичко това личеше. Аз без свидетел, обаче живея в центъра на града, където това не беше толкова силно. Истина става дума за водна бомба, но никой не може да отрече и вината на властта за това, което става. И това не само на тая актуалната власт, ами на властта, която се провлича и последните, може би, 30 на 40 години из Македония. Това не е пръв път той район да бъде с наводнения и с затруднено живеење и затворен трафик, невъзможност да се стигне до населените места, до селата, близостта на града. Изсечени се напълно шумите около града, горите, сеземени за дърва. Това е първият и основен проблем, за който вече миналата вечер на телевизиите говорят специалисти от лесоводството и университета. След това канализационната мрежа, която е направена, е най-малко казано, направена е с много скромни финансови ресурси, много спестливо и много нестручно. Така че не само природата, ами човека си има свое силно участие в нещастието и бедствието, което найде хората от тая страна на града. Там почти никой никога и не ходи. Там се чакат избори, како каза един от них миналата вечер, да се ходи, да им се даде някаква малка паричка и да гласуват. Хората са изоставени сами на себе. Просто с нощи още не беха пробиени пътищата до някои от населените места в близина на Скопие, от селища, така за са мали. Всеки случай природата е направила това, което е направила, но силно е било и неучастието на човека в разрешение на основните жизнени въпроси, които трябва да ги има. Просто това са неща, които трябва всеки човек да ги, в цивилизацията да ги принадлежи. Благодарим ви, господин Перев, за това включване. Владимир Перев с актуална информация за обстановката в съседна Македония.